Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ, а гост днес в нашето студио е заместник-председателя на БСП София Ваня Добрева. Здравейте, госпожо Добрева! Здравейте, благодаря ви, че сте в това студио. Нека да започнем с вас по една тема, изключително важна, поне според мен, която трябва да разнищим от край до край. Съвсем наскоро стана ясно, че ще има нови учебници, нови програми по история и виждаме как от няколко дни насам с телевизиите шестват като хлебарки, историците писали тези учебници, виждаме какво точно говорят, което ще обсъдим, но виждаме, че БСП София излезе с специална позиция. Какво точно казвате в нея? Приемате ли тази учебна програма? Сега, няколко неща предварително, ако ми разрешите да уточним. В момента говорим за учебна програма по история за 10-ти клас, която е резултат от закона за така наречения закон за предучилищното и училищно образование, който ГЕРБ насилствено прие през 2015 година. И едно от следствията на този закон е да бъдат променени програмите, по които ще се учи в българското училище. В позицията, която вчера гласува пленума на градския съвет, се разглежда цялостно въпроса с учебните програми по история и по литература. И така, нашето общо становище е, че в момента, това е един процес, който отдавна се готви. Той започна още в началото на прехода, след 1989 година. На новата класа, която трябваше да стори капитализма в България, беше необходима, разбира се, и нова подготовка на младото поколение. Къде сега вече е проблема, кажа и своето собствено мнение, припомняйки няколко неща в близките 10 години. По времето на кабинета Бойко 1, когато много ясно доминираше Световната банка и представители на Отворено общество, така беше поръчен един доклад от Комисията по дискриминация, който трябваше да прегледа българската история и българската литература, учебниците по българска история и българска литература, и да открие в тях примери за нетолерантно и дискриминационно отношение, което децата се обучават. Тогава експертите, голяма част от тях действително хора, които бяха печелили доста грантове от Фондация Отворено общество, казаха, че има много опасни моменти в учебниците по история, което предполага те да бъдат пренаписани, защото децата се учат на изключително нетолерантно отношение, особено що се отнася за периода 14-19 век. Да. Не така голямо учудване тогава предизвика и беше така избухна скандал с един друг много грубо поднесен факт, а то е, че българската литературна класика всъщност цялата е дискриминационна. Цялата, спомням си скандала. И тогава, ако си спомняте, казаха, че един от най-най-най така грубите автори, който просто невероятно на нетолерантно отношение учи учениците, това е Христо Ботев. Затова той трябва да отпадне. Друг автор беше Иван Вазов, Алеко Константинов, също така в последствие ги разшириха. Към тях попадна Яворов, попадна Елин Пелин, Йовков. Така че в един момент се оказа, че всички онези български писатели, които така нашите днешни политици отиват и им слагат цветя на паметниците, бият се в гърдите по време на техните велики годишнини, всъщност щяха да отпаднат от българските учебници. Имаше и още един момент, който ми се иска да го припомня. Той се забравя през годините. В този доклад имаше и още едно указание за Оскар Уайлд. Тогава се говореше, че Оскар Уайлд не бива да бъде преподаван като писател, а като пример за различна сексуалност. Да. И ставаше въпрос за ученици между 5 и 6 клас, т.е. деца между 10 и 11 години. В последствие тези препоръки някак така бяха замъглени, изтегли се доклада и нещата замряха. Втория момент настъпи
по време на служебния кабинет, който беше назначен от президента Плевнелиев, както добре знаем, той също така обслужваше други интереси. Точно. Кабинет на Марин Райков, говорите. Така, тогава изведнъж се появиха абсолютно готови програми по литература и по история. Абсолютно готови програми, където изведнъж ние литераторите избухнахме, защото се оказа, че наистина българската класика я няма. Оставям на страна това, че постепенно от учебниците отпадна първо публицистиката на Ботев, защото тя е опасна, както добре знаем. Второто нещо, което отпадна, е всички онези творби, които са свързани с признателността на българина към Русия. И днес няма да видите в учебниците по литература, например, Петко Рачо Славейков. Ще го срещне малко по-късно през годините, само с извора на Белоногата. С нищо друго. С нищо друго. И така стигаме до... Помните, при Бойко 2 отново имаше голям скандал, отново ставаше въпрос за отпадане на автори, отново ставаше дума за пренаписване на историята. Но тогава успеха на тогавашното правителство и на парламентарното мнозинство беше прие закона за образованието, който му даде тези права. Ако помните, имаше също един скандален случай, това е с участието на министър Кунева, която реши да организира един открит урок в едно от столичните централни училища, по времето на който урок трябваше да се говори за изстъпленията и престъпленията на комунизма. Да. Така че това не е нова тема. Сега, къде е според мен проблема? Къде Първо проблема е, че в 11 и 12 клас по новата система няма да се учи история. Втория голям проблем е, че учениците в българското училище, започвайки от 5 клас и стигайки до 10 клас, 10 клас е последният период, в който те ще учат история, знанието за България по линия на историческото ни минало се учи само в 10 клас. Нито един от другите. Така, децата ще в всички останали случаи българската история е разтворена в европейската и световната история, просто един фрагмент от нея. Седми клас, например, ще се учи възрожденска българско възраждане плюс съвременна история. Знаете ли колко е интересно в седми клас, сред основните задачи, които учениците ще трябва да решават по програмата, изискванията са тези, са да отделят и да разграничават характеристиките на тоталитарната държава, заедно с това при тях и на тях им се вменява да разбират и да могат да подчертават характеристиките на либералното мислене въз основа на Търновската конституция. Великолепно. Това са великолепни и изключително важни за историческата ориентация на българина неща. Но заедно с това проследих от 5 до 10 клас върху какви точно знания се гради компетентността и познанието на българина, защото вие знаете, че идентичността, националната идентичност на един човек се оформя, поне в Европа е така, и върху познанието му за това какво е родина и какъв е нейния път. Сега, аз дълбоко се съмнявам, че децата ще успеят да направят разлика между аспарух и между крум. Дълбоко се съмнявам, че учениците ще знаят кой е Калоян или кой е Иван Асен II. Дълбоко се съмнявам, че те ще имат познание за Самуил или за Иван Шишман. Дълбоко, но ще знаят какво е съветизация. И заедно с това, може би, защото живеем на Балканите, не знам тук дали човек трябва да се с усмивка да го казва или това е трагична характеристика, ще им се налага през 2-3 години да учат за османската политическа система. Не знам за какво казва, че историята подготвяла за бъдещето. Дали е така, в тази случай не бих могла да кажа. Що се отнася за 10-ти клас? 10-ти клас, аз съм университетски преподавател и трябва да ви кажа, че за мен
това предложение, което виждам в програмата, е парадоксално. Учениците в рамките на една година ще трябва да усвоят българска история, за която е протичала, или история по българските земи, която е протичала близо 11 хилядолетия. Това трябва да е 11 хилядолетия, не векове. Това е за една година. Като се започне от Варненския некропол, който знаем, че е 8-то хилядолетие преди Христа, и се стигне до кулминацията на българската история, приемането на България в Европейския съюз. Сега, що се отнася до комунизма и до периода? Първо, тези хора, които толкова шестват по телевизиите и които ни омагьосват със своите невероятни познания и опит, сега всичките те, разбира се, трябва да заработят парите, които са получили от техните донори. Да, всички знаем кой е донора, но мене друго ми е интересно. Да. Понеже наблюдавах изявленията на новата звезда на медийния антикомунизъм, професор Келбечева. Да, тя е от американска университет. Чух я за първи път, да. Тя говори като партиен работник. В смисъл, тя говори с идеологическа страст, громи БСП. Гледахме го в История БГ, това предаване. И ми е чудно как жена, която едва крие зобата и своите съскания, ще е в състояние да предаде комунизма по един обективен начин, както говореше президента Росен Плевнелиев. Вижте сега, какво означава обективен начин, когато в програмата се предполага, че учениците ще им бъде предоставена сбор от факти, които трябва да ги убедят, че това е възможно най-черния период. Най-лошия период. Сега, разбира се, никой не е срещу това да не бъде изучавана втората половина на 20 век. Сега, но както в момента ни засипват с лъжи и то откровени неистини, фалшификати, хубаво би било да се каже, че България в този период, 45 годишния период, заема 27-мо място в класациите по човешки индекс. Също така хубаво би било да се каже, че образованието и здравеопазването бяха безплатни. Ама това май са факти, които ще отсъстват. Така, като гледам това, което говорят. Хубаво би било да се каже, че България, колкото разбирам от програмата, това е има отрицателна характеристика, но от гледна точка на световните анализи и прогнози, факта, че България се индустриализира, се смята този период харесва на грантаджиите, харесва на техните господари, но се смята за най-добрия. Но знаете ли къде е другия проблем? Другия проблем е, че учениците няма да знаят думата фашизъм. Да. Сега, това е много голям проблем. Сега, например, когато се говори ето за периода, за втората половина на 20 век, хубаво би било в тази програма, и ето тук аз, например, не съм съгласна с господин министъра, и с всичките експерти, които са работили по тази програма, било то университетски преподаватели или обикновени експерти. Сега има един период, който аз не знам как ще го обясняваме на студентите по-късно. Ето аз се занимавам с литература. Да, и кое няма сега, да може да му обясняваме? Сега има двама гении, които големи гении, не знам как ще трябва да се обясня. Един е Гео Милев, другия е Вапцаров. Сега, ако сме в Испания, испанците, например, никога не са се притеснявали да кажат, че Лорка е убит от фашизъм. Да. Сега в България това е едно огромно притеснение. Да, от кой убит Гео? Кой убил Гео или кой е разстреля в Цар? Демокрацията на Цанков. Сега, демокрацията на Цанков, вероятно. А другото е големия избор, който България трябвало да прави. Сега, заедно с това, виждам тези дни, чувам за Народния съд. Народният съд е издал 2300 присъди. Освен това, той работи като задължителна институция, която е следствие на загубата на България от Втората световна война, защото това може би вече трябва да го напомняме така и на българските граждани, че България не е на страната на добрите във Втората световна война. Да. Че България губи. И че благодарение на антифашизма, антифашистката съпротива, благодарение на това, че Червената армия
идва до Дунава, България остава в този си размер, в който е. Иначе, може би, границата щеше да мине през Пловдив. Може би нямаше да има въобще Добруджа, да, и щяхме да бъдем една територия, която без това сме територия, но щеше да бъде много по-малка. Абсолютно. Това, че казвате, няма да има фашизъм, но за сметка на това ще се знае колко е лош комунизма. Има ли изход от това положение? В една декларация БСП, парламентарната група, призваха да се отменят програмите, да, но само това. Вижте, много е важно в момента, не случайно преди година, година и половина, така една група интелектуалци настоявахме да бъде спряно действието на закона за средно образование. Имайки предвид и това, че програмите трябва да бъдат все пак какво ще учат нашите деца. Как ще се формира това мнение, тяхното мислене не може да бъде оставено в рамките на хора, които са и доста полуграмотни. Или да бъде оставено в ръцете на хора, които получават средства и са готови. Еничеството е все пак и по нашите земи се развивало. Има и още една опасност, понеже тези дни е много актуална Истанбулската конвенция. Да. Така минава мимоходом, върху този факт не се обръща внимание, но Министерство на образованието е изпратило указание за джендър обучение в училищата. Да. Сега и в момента действа много активно фондацията джендър образование. Така че покрай тези програми, вероятно в най-скоро време ще изпищим всички и за джендър образованието, което също така ще влезе. Още повече те настояват на джендър проблематиката да влезе в образователните изисквания, което ражда и тези програми. Така че спешно трябва да бъдат преустановени програмите, да бъдат спрени, така да се изчисти субективният елемент от тях. И разбира се, че трябва да влязат не само едни хора, които са обслужващ персонал и които им се плаща за това да громят българския дух, а малко по-широк и все пак компетентен състав. Това мисля, че трябва да стартира час по-скоро. Госпожо Добрева, понеже вървим към края на нашия разговор, ми се иска да ви задам един малко по-лош въпрос накрая, но вие все пак сте била и заместник министър на образованието и понеже няколко пъти казахте грантаджи, фондация, джендър образование и така нататък. Нормално ли е чужди фондации да имат такова влияние върху българското образование? Ето наскоро четах за скандалната фондация, за мен е скандална Америка за България, която организира Заедно в час и разни други такива неща, оказва натиск за промяна на учебници. Вижте, ще ви кажа следното. Например, в Унгария също действат такива фондации. В Европа действат. Въпросът е до лично самочувствие и до така национален имунитет да не допускаш те да атакуват духовната ти сфера. Сега, аз не случайно ви казах, че еничеството, за съжаление, е по нашите земи. Защото сега факта, че ние сме готови в рамките на една година да пренебрегнем България, факта, че си затваряме очите като общество пред това, че децата ни няма да знаят какво е родина. Факта, че ние ги възпитаваме в национален нихилизъм. Факта, че обществото ни все повече се разделя и всички ние знаем много добре, че и Сорос завеща 17 милиарда и много добре знаем, че някаква част ще дойде тук. Въпросът е защо го допускаме. Да. Ето унгарците, например, имат следната програма. Унгарците не смесват тяхната история със световната история. Те не са по-малко значим народ от нашия. Да. Ние имаме големи имена, но тези големи имена ние не можем, когато ги разтворим в световната история, разбира се, че нещата се разтварят. Така че трябва да пазим преди всичко националното си самочувствие, трябва да знаем, че българската история има своя път, има своите възходи, има своите падения, разбира се, но преди всичко младите поколения трябва да учат истината. Всяка заблуда и всеки опит да бъде представена чуждата истина като истина, т.е. лъжата, смятам, че ще роди несъгласие и ние ще бъдем свидетели именно на това нещо. Благодаря ви много за този разговор. И аз благодаря.